Бургер имат нови пуканки. Аре да ги пробваме. Започвам тия, които си мисля, че най-малко ще ми харесат и след това ще преминем към тези, които според мен ще са ми фаворити. Кокос. Ето да помиришите и вие. Мирише супер много на Баунти. Много е странно, защото все едно ядеш истински кокос, но върху пуканките. Това ми харесва, много е странно. Оценявам го с 8,1 от 10, защото си мисля, че другите ще ми харесат повече. Кое да бъде следващото? Ще изчакам. Горски плодове. Има ли ги отвътре тя? Мирише се едно на йогурт с горски плодове. Това няма точно такъв вкус. Даже все едно леко кисело и сладко, пуканкесто. Това ми хареса даже повече. 8,5. Манго с портокал. Откакто бях в Тайланд съм обсебен от манго, така че много ми е любопитно да видя какъв вкус ще има това. Това усеща се повече портокала, малко по-малко мангото. Много найс. Тук оценката ще бъде още по-висока. 8,8. Не знам как съм си го подредил в главата ми, така че всяко следващото ми харесва повече. Добра работа. Има вкус на 8,8 от 10. Последните за част 2, ако искате да пробваме с вкус на кола и с вкус на горещ чоколад.